Сега, последните няколко месеца, не знам на вашите наблюдения дали са такива, но това, което виждаме, че има известно затишие на първо място позиции, отворени за DevOps инженери. Общо взето, така, деманда за инфраструктурни специалисти, ако мога да го нарека по този начин, всъщност поспадна малко. Според вас, на какво се дължи това нещо генерално като тенденция? Целият този хайп тръгна преди няколко години. Компаниите, не мисля, че повечето от тях бяха стигнали до края на всъщност на всички requirements, всички нужди, абсолютно цялата инвестиция, която трябва да направят за един успешен такъв екип, което пък само по себе си доведе до осъзнаването на някакъв по-късен етап, че някои от тези компании могат да се справят и без такива хора. Лично аз знам компании, които нямат DevOps екипи. Абсолютно всички development екипи извършват този тип дейност. Не мога да коментирам абсолютно всички причини за това, но пък съм и виждал огромни компании, които вече са стигнали до момента, в който дадените девелопмент екипи просто не смогват. Физически не могат да се справят с скейла на инфраструктура, с скейла на application, с скейла на проблеми, ако искаш. И те неизбежно стигат до момента, в който просто търсят такъв тип хора и то много на брой. Защото бизнеса, поне на някои определени места, бизнеса толкова много е пораснал, че фичър девелопмента изпреварва супер много качеството на продукта. Под качество говоря както и за code quality, говоря и за infrastructure quality, говоря и за абсолютно всичко по целия flow. Нали? За да сме честни, такъв тип компании, които са започнали просто с бърз цикъл на релиз, на фичъри с цел, нали, да привлекат повече клиенти, да си продадат услугата, те в повечето случаи просто изостават с другите неща.